Възможно ли е да се променят много от постулатите в историята на България? Историк от Силистра издаде четвърто допълнено изследване само върху български източници, в което твърди, че те нарочно са неглижирани и подценявани, а фактите манипулирани. Този парадокс започва да се наблюдава с появата на първите платени историци, които получават работна заплата като професори, по-късно като академици, и първият е Марин Дринов. До него всички, които са писали както средновековните извори, особено пък българските истории през Възраждането, представят българската история по съвсем различен начин и с появата вече на историците, които получават работна заплата и имат академични звания, се променят нещата. Тоест, те не използват българските източници. Позовават се на други, които не съществуват. На първо място е Паисий Еримонах Спиридон, българския апокрифен летопис. Позовавам се изключително така много на едни често издавани през всяка една година през Възраждането, така наречени български месецолови или календари, които имат своя историческа част и всъщност в тях е отразен историческият спомен на българския народ за най-важните библейски събития, като датировки дори, които няма нито един народ, който да ги е съхранил. Говорим за сътворението на света, потопа, вавилонското стълпотворение, разместването на езиците. Просто казвам с очуда и аз ги видях, че няма друг народ, който да е запазил такъв исторически спомен, включително с датировки за тези събития. През втората половина на 18 век всъщност се случват тези най-важни събития за българската историография. Те са свързани с появата на бял свят на гръцкия проект на Евгений Болгарин. За съжаление българин открит, който обаче е автор на гръцкия проект, с една дума казано за възстановяването на Византия. Евгений Болгарин, за наше съжаление, е една широко популярна личност и в приятелски отношения с, може би, водещите тогава дейци на европейското просвещение, както в Италия, в Германия, в Франция. И затова неговия гръцки проект за възстановяването на Византия и унищожаването на българската история е много добре приет. Той всъщност става част и от имперската доктрина на Русия, на Екатерина Велика, защото Петербургската академия преди всичко се ръководи от немски историци, които не от руски. Този гръцки проект всъщност в последствие търпи своето развитие като политически проект, но той при всички случаи се обслужва и от идеология. Тази идеология всъщност върви и до днес. Кои са най-дразнещите манипулации в тази история в кавички? На първо място бих казал, че по всякакъв начин се опитваха да заличат споменът на българите, че българи и траки са един и същ народ. В нашите учебници, в училищата и в университетите